Петко, ти преди една седмица се оплака, че имаш проблеми с венците. Какви да. Бяха проблемите? Ние мъжете, нали, доста така се държим. И мисля, че само ще мине. Почнаха да ми кървят от начало малко, ама слабичко. И постепенно се усилва. И една жена ми каза, сода бикарбонат, сода за хляб, да си търка венците. Търках, уж се поправи малко, ама слаб ефект. И аз пак не вземам мерки. Друг вика за лакалут паста, лакалут актив или нещо такова. Уж с нея самих, ама почти съща работа. И по едно време гледам на вечер на обдалото, венеца тук от третия зъб назад, взимава венеца да се обръща на обратно, навънка. И викам, а тук това е сериозна работа, голова зъба направо. И веднага при теб. Да. И ти ми даде тези билки, да пиши клатещи зъби, за да, възпаление на венците, възпаление, да, точно така. И аз го взех и три дена, четири вече, с жабуркам, както пиши там. И нямате вече, бяха почнали да ме бълът венците. Няма болка, това се прибра самичко, без да го натискам. Венеца се оправи. Беше станало червено там венеца. Всичко се оправи, ще го спия до края, като специален плик и дай. Искам да кажа, венците? Въобще, въобще. Искам да кажа, който има подобни проблеми, въобще да не са двуми. Въобще. Ами оправи да при тебе. Много ти благодаря.